Feltri. Stevi. Pa poti do tegla, bra. Dečko. Stevi se što? Ecstasy. Ajde. Ke paso? E, ne iskamo se žaliti izopšte, iskamo da se jebate put kada Majna Rima da uča, vole. Da, stili! U kipu! Dignete šumi za dva vanta! Čiii! Istijagahme s tijemi prvi. To ima pratu da izbira iz itura. Tutaj! Srapa, motherfucker! Ezi! Ezi! Искаш ти да си първи? Сахата! Сахата! Това шак си! Убери го! Ей! Чакай! Сори! Сори, мотори! Направете много шута ти, Антрабата! Тук е срещу Никстрек! Ага! A kasa? Ne. Vraca, vrace! Ekstasy, keli si, ne si je vi tugava što pipaš penisi. Ne si na tenis, nima sa stva čista, na to ti sakaš petri si. I sa ko pravi meš, ti pokaže me vračanski samuraj te. Ще искаш ли нещо да пиене, братле? Окей? Трябва да съм бата тази вече. Окей си, окей. Бата, аз ще легна на легло антибиотик, 3 седмици врата купия. Дудли си. Много ми е лошо, цяло сутрин драйвам. Не съм свикнал да те виждам без чаша просто. Аз не съм свикнал да бъда без чаша и ми е много нестресно в момента. Така, какво ще кажа за тоя батъл? Стиви влезна с много повече енергия от екстази. Римите бяха малко по-обикновени. Докато екстази компенсира с малко по-сложни неща и по-ударни пънчове, така че екстази е тук. Екстази, нека да попитаме публиката. Кой мисли, че Стиви спечели? Екстази! Пазо мен екстази. Да не бавим участниците, нека продължиме напред, понеже имаме категоричен.
Нещо искам да чува, бе, да, какво искам да кажа, братле, искаш да кажа нещо. Okay. Да, аз това исках да кажа също, като и мерата Стиви влезе с нова енергия, ти влезе с по-малко енергия, обаче с по-хитри пънчове. Затова искам следващия батъл и двамата да влезете с супер много енергия и супер здрави пънчове. Окей. Okay. Айде да късете са малко, бе! Ти беше втори, сега ти си първи, братле. Имаш един рунд, от тебе зависи дали ще вземеш батъла. 60 секунди, сменяме бита, кажа пусти от моите. Play that shit. Претошек те смажа на твоята докарва ми двоен оргазъм. Доста си слаб брат, имаш най-грижовната баба. Той е кръгъл преди вечерята, после хапа и прераства в елипса. Ще те ритам като футболна топка. Дошъл си си тук с отбора. Като ще те смажа и да си с утресите на Понте Враца. Това ли е отбора? Не те да ни разваляш купона. Ще паднеш на бата от ваша мари и те пращам в малката зала. Стара шапка си глупа, братле. Може би не виждаш, ама тук не беже. Братле, ще те плесна с дърбата. Лягаш с нека те лезна. Ще те смажа, като стане за гора. Бега с лека телесна, защото знам прокурора. Бега, брат, ти си смешен пач. Ти си гледам пач. Окей, окей. Стиви, моля те, не го би, брата. Така ще е джало на писалките. И здравейте на фалките. Смешни. Искам първо публиката. И мен искам първо публиката. Искаме ли чуваме за екстази този рунд? Искаме ли чуваме за Стиви? Имаме един глас за Стиви, един рунд за екстази и слушаме какво ще каже Емти Бета. Значи, за мен римите бяха абсолютно равностойни, обаче Стиви пак с повече енергия и хъс ги наниза, така че Стиви, ще бъде човека. Екстази влезна много силно. Накрая малко забави. Стиви влезна като месо мелачка, брат. Стиви. Окей, имаме един рунд за екстази, един рунд за Стиви, това е финалът и решаващо, освен ако някакви yeah, yeah. Ти беше втори, сега ти си първи, yeah. А казвам 60 секунди. Ама ще съмко дома да изгоним етапаците от купона. Опа, опа, не чакам на бита хропа. Първо има много диво дропа. Не мога видиш от битеста помпа. По-скоро да видиш на тока как той я го кропам. Къде си бе екстазито след пата ламайте. Okay.
носиш матката. Те искат да ти е жарена, защото водна с теб носи жарено. С мене са мокли като в Царево. Не са ми писани, ти си чиста ти. Ще ти увърня за шапката, отивай си. Не ми се смей, бич. Ваша мара ще те прате в тя клич. Да ти бия съм на всичко готов. Пълнеш ти говориш точно като Кирил Петков. Ти си казал тайка. Да не би да си учи лова. Бягай си, бич. Бягай си, бич. Аре тебе лако. И като легнеш по гръб, ставаш като спортир. Братенце ще те степа. Дошъл съм да ти взимам мерки за ковчега. Започвам да ти купая дрова. Ковчега ще ти е в квадратна форма. Да не тръгал си, аре тръгвай си. Да не си накъсен ти. Окей. Какъв хикс бе, копера? Моето следващото му приятели, ама трябва сме... Че, само, не, Иско, тебе да те питам първи, аз те гледах те, ама. Не, чай, наистина не знаете тази Battle of the Titans си е това. Значи, ние сме порастали. Момента, в който аз първо почнах да пиша текстове, бях видял, че бедата прави батали и това бяха батали в момента най-големите рапъри, едни от най-големите, които сещаме, като има накъде са участвали там това. Направете ново шоу, принципто за цялото нещо за батъл сцената. Обаче гледах бедичката през цялото време, как те, е така тръгваше да си пие и само, е така, бате. Кажи, какво мислиш ти за това батъл, чест така? Аз от тия батълите, батълът от тайта, знаеш какво помна само? Най-радва е една рива. Аз разбирам, да не знам, разбираш ли, ще те бие и на батъл, и на Heroes 3. Вече е пънч. Така, искам да кажа, че двамата имаха много добри пънчове, Стиви с много силна енергия. Двамата ме хвана, ти ме хвана много с това, майка ти за вечеря ще яде жито, а ти... Идам да взимам мерки за ковчега ти. Това са римите, които ме си проповедиха в главата. Обаче, Стиви влезе с по-подка, по-яка енергия, малко като пиги младежките му години, нещо да направя жица ги на тесте. Като ти малко по-пасивно енергийно. Аз за това казах в началото на батъла. Дайте малко повече енергия, раздайте се. За мен е Стиви Пачевич. Имаме един глас с Стиви. Нека да питаме публиката, кой мисли, че екстази спечели? Кой мисли, че Стиви печели? Не знам. Екстази? Чайте. Аз знам какво, ама и мера да кажа. Аз сега преди малко си говорихме бекстейджа с MLK и с Зарко. И дайте шуми за двамата мъжото, и за тия двамата, и за тия двамата. И те стигнаха до заключението, че понякога за да спечелиш батъл, просто суровата енергия може да натежи много повече от по-интелигентните пънчове. Аз съм и съгласен, и не съгласен с това. В този случай обаче съм съгласен с това. И Стиви е човек, който си на това. Той като в бокса, като в ММА. Като причупиш противника с енергия, психически, с повече увереност, с повече ряз, с повече къс, с по-големи топки, той се спича и се насира. Кажи ме.